От рано сутринта на гарата в Нови Искър има повече военни и жандармерия, отколкото чакащи пътници. Първите машини за Украйна дойдоха, но не на собствен ход. Преди да се качат на влаковите платформи, тук ще бъдат разположени БТР-и и леки бронетранспортьори. Освен бронетранспортьори, сред докараната техника имаше и гаубици. Това беше основна тема и за хората от Нови Искър. Скрап за Украйна. Това ли пращат? То баротарите за кой ги карат там. Да не е в България. Сигурно от 20 години, откак да дошла демократията, това не е павен. Имаме 80 танка и 10 самолета в тази държава. Кой ще пази тази България? Никой. Това са глупости. Просто наливаме още масло в огъня и нищо повече. Да загиват хора. Не знам откъде си ги извадили тия ръжди. Това са подвижни гаубици там, другите, дето ги виждате. Няма нищо общо с танковете, не е танк това. И